Здравейте, приятели! Днес ще разгледаме една от най-големите крепости в България, а именно Пернишка крепост, или по-известна като Кра-Кра. Крепостта се намира върху скалисто плато на хълма Крепок в югозападната част на град Перник. Разположена е върху близо 50 декара и в нея има 74 крепостни помещения и сгради, от които 6 църкви, изградени в различен период от време. Платото е заселено за първи път още в 6-то хилядолетие преди Христа. От тогава до 19 век с периодични прекъсвания са съществували няколко праисторически селища и три крепости – Тракийска, Византийска и Българска. Преди 1000 години започва писаната история за Перник – непристъпната крепост на Първото българско царство. Легендарното му име е сред малкото, които остават непроменени през средните векове и е носено и до днес от съвременният град. Перник попада в границите на българската държава при Кано Муртак. За управлението на крепостта са били назначавани сановници от прабългарски родове. Имената им не са известни. Помни се само последният – Кра-Кра Пернишки. Той се е изправил срещу цяла империя. Преди около 1000 години войските на император Василий II Българоубиец обсаждат стените на крепостта край днешния град Перник, но си тръгват съкрушени. Описанието на част от събитията, които ще чуете в следващите минути, е с изцяло легендарен характер. То е запазено в паметта на местните хора и е достигнало до нас под формата на множество разкази, които Георги Димитров в този материал се е постарал да събере и синтезира. За произхода на Кра-Кра се знае малко. Съществуват предположения, че местните владетели в Първото българско царство са назначавани от централната власт, което вероятно се отнася и за владетеля на Пернишката крепост. Този факт е познат още от времето на Кано Муртак, когато България има добре организирана териториална структура. Относно името, безспорно е, че то е древно българско, подобно на други, например Елемак, и вероятно в основата си съдържа тотемно понятие. Каквото предположение прави в книгата си за Кра-Кра Пернишки професор Димитър Овчаров. Безспорно е обаче, че Кра-Кра е бил военноначалник от най-висок ранг, а Перник – важен военно-административен център. Доказателство за това е намереният сребърен печат от царската канцелария, с който е скрепено важно писмо, изпратено от централната власт. Предположението се базира и на факта, че в християнска България Кра-Кра е успял да запази своето предхристиянско име. По време на войните на Самуил с Византия, Кра-Кра отбранява Перничката крепост и нанася две поражения на византийският император Василий II, който се мъчи да я превземе. При първата обсада, след падането на Преслав в византийски ръце през 971 година, боляринът Кра-Кра се обявява за независим владетел. По това време западните български земи се управляват от комит Никола и неговите синове – Самуил, Аарон, Давид и Моисей. Според едно от преданията, те предлагат на Кра-Кра да се присъедини към тях за взаимен отпор срещу ромейските нашественици. Кра-Кра се съгласява, но не приема тяхната стратегия и тактика. Те смятат, че трябва да нападат византийците, а според Кра-Кра по-добре е да се отбраняват, затворени в крепостите си. През ранната пролет на 1004 година византийският император Василий II изпраща отряд, съставен от 6000 конници и 9000 пешаци под командването на сестриният му син Логотет Георгис. Задачата му е да превземе Перничката крепост, което му е необходимо, за да осигури тила си и да продължи
инвазията срещу Самуил. Георгис тръгва с 8 метателни машини и 4 обсадни кули. Но когато доближава крепостта, вижда, че не може да ги използва. От две страни тя е заобиколена от река Струма, а другите две страни се извисяват над стръмни канари. Той обаче е решил да изпълни заповедта на войчо си и след двудневна почивка византийците под дъжд от стрели започват настъпление и успяват да направят 3 тесни дървени моста. По всеки от тях тръгва колона от 3000 пешаци, снабдени с стълби. Те също са посрещнати с редица и стрели, но прикрити за щитовете си, упорито напредват. Когато по 500 от всяка колона успяват да преминат през мостовете, Кракра нарежда да бъдат обстрелвани с запалителни копия. Мостовете пламват и връзката между двете части на ромейската войска е прекъсната. Въпреки това, добралите се до отсрещния бряг издигат стълбите и атакуват. Силите им обаче са крайно недостатъчни. Защитниците с лекота ги отбиват, използвайки врящ катран, с който заливат стълбите. През една от малките порти на крепостта, Кракра излиза с 200 конници, които доунищожават прехвърлилите се на десния бряг. Тези, които опитали да се спасят в опит да преминат реката, се удавили в нея. Георгис не смее да съобщи на императора за поражението, затова изпраща вест, че всичко върви благополучно, но му трябва подкрепление от 5000 конници. Когато те пристигнат, решава да атакува крепостта от юг, където един хълм е надвиснал над нея. Жителите от околността обаче предупреждават Кракра за придвижването на ромейската войска към хълма. Това му дава възможност да вземе предохранителни мерки. Кракра изпраща 400 бойци, които да се укрият във вече разеленилите се храсти. Преди това, те и още 500 мъже и жени от околните села усилено правят плетове и зад тях натрупват грамади от камъни. Този път Георги се е начело на войската. Когато вече билото е съвсем близо, българите събарят плетовете и лавина от камъни се понася към ромейските редици. Загиват хора и коне, а оцелелите се лутат в безпорядък. Поради тътена от громолясващата се каменна лавина, те не могат да чуят командите на водача си, които ги зоват да се организират в защита. В настъпилата суматоха ги нападат бойците на Кракра, замаскирани склони, а византийците ги сметнали за горски духове. Паниката е голяма. Според византийският хронист Теофист, който придружава войската на Георгис, там загиват 6500 ромеи. Поради многобройните жертви, околността почервенява от кръвта им и дълго след това тя се нарича Кървавото. Другите се спасяват чрез бягство, като захвърлят оръжията и щитовете си, които оставят плячка на българите. Смята се, че Георги се сред загиналите. Оцелелите се добират до Средец в окаяно състояние. Като вижда каква е същинската ситуация, Василий се разгневява. В първият момент решава, че веднага трябва да тръгне с цялата си войска и да унищожи Кракра, но след като се успокоява, стига до извода, че той не е за подценяване. Изпраща посланник с богати дарове и предлага на Кракра да се признае за него васал, за което ще получи титлата патриции и номинално ще запази властта си в своята тема – област. Пернишкият владетел обаче връща пратеника и даровете, с което показва, че не е съгласен. Едва тогава Василий решава, че трябва да го подчини със сила. Той лично предвожда 30-хилядната войска, тръгнала на война с Кракра. Когато стига до стените на Пернишката крепост, получен от поражението на племенника си, избира друг подход. Обгражда твърдината с плътен кордон от войници. Според него, защитниците на крепостта могат да устоят на обсадата най-много 2 месеца. След десетина дни,
Във византийският лагер пристигат хора, които казват, че са бегалци от крепостта, защото в нея няма храна и дори и водата е оскъдна. В скоро време броят им значително нараства. И това засилва увереността на Василий, че крепостта бързо ще падне. Случва се обаче друго. Всяка нощ, облечени с черни дрехи и с черни маски, конници с черни коне започват да правят унищожителни набези над византийските войници, които обкръжават крепостта. При това едновременно, на различни места. Загубите са значителни, но императорът има достатъчен резерв, с който да попълва кордона. След месец обаче той се стопява, защото набезите на черните конници стават все по-опустошителни. Това принуждава Василий да снеме обсадата и да се оттегли към Средец. Във Владайският проход войската му обаче попада на засада, устроена от Кракра, в която загива целият ариегард, а обозът е пленен. Така, след три неуспешни опита, румейският император се отказва от превземането на Перник и насочва всичките си сили срещу Самуил. Макар че втората обсада е по-голяма от първата, не са открити много извори от онова време, които да разкрият какво се е случило през 1016 година. Знае се, че след смъртта на Самуил, император Василий II решил лично да се заеме с непристъпната крепост. С цялата си армия той обсадил упорито отбраняващият се град. Обсадата продължила 3 месеца или по-точно 88 дни. Комендантът на Перник, Кракра, отбил няколко генерални штурма. А гарнизоните в по-малките крепости по нощите нападали лагерите на обсаждащите Перник войски. Понесъл тежки загуби, Василий II свалил обсадата. Съзнавайки навярно, че младият цар Иван Владислав не е в състояние да организира ефективно отбраната на страната, Кракра решава да поеме нещата в свои ръце. Хронистите разказват, че след успешното отбиване на втората обсада, той изпроводил пратеници при печенегите на север от Дунав с предложение за съвместни действия срещу Византия. Печенегите се съгласили, но по неизвестни причини общ поход срещу византийските земи не бил предприят. Цар Иван Владислав загинал през 1018 година в битка с византийците. Столичното болярство, патриархът и царица Мария решили да се предадат. Веднага след превземането на Охрид, Василий II потеглил срещу Перник. След кратки преговори, този път Кракра, за да запази живота на населението, се съгласил да сложи оръжие, заедно с подчинените му няколко десетки крепости. Археологическите разкопки показват, че градът наистина не е бил разрушен и българите продължили живота си, управлявани навярно отново от фамилията Кракра. Надяваме се с екипа на Раят на България да сме ви запознали малко повече с това място, с тази крепост. Дава сериозен отбой на набезите срещу нея. Да сме ви убедили в силата на българския дух и да превърнем една ваша бъдеща разходка тук в повече от разходка в парка при хубаво време. Ако ви е харесал клипа, споделете го, за да достигне до повече хора, а в коментари напишете дали ви допадат подобни епизоди. До нови срещи!